Здравейте! Аз съм Вал Стоева от Фондация Детски книги и Фондация Четене. По случай Деня на европейските автори и с подкрепата на Orange ще имам възможността да ви срещна с страхотни писатели за деца и не само. И един от гостите ми е Слави Стоев. Той е автор на поредицата книги за Лис-по-лис, Продавача на омраза, но с него ще си говорим за писането. Приятно гледане! Един мой ден няма начин да бъде описан по някакъв ритмичен начин, защото мен живота ми е такъв, че ден с ден не си прилича. Това, за което мога да кажа, че е нещо общо между моите дни, е, че винаги се опитвам да намеря място за нещата, които обичам. Тоест, живота на писателя е живот, в който човек се опитва да направи нещата, които обича да прави от моя гледна точка. Най-ранният ми спомен, свързан с писането, беше, че много исках да се науча да пиша, а те не ми позволяваха. По времето, когато аз бях дете и бях в първи клас, имаше една такава идея, че писането с лява ръка е забранено. Аз съм левичар. И целият първи клас всички пишеха, а на мен ми вързаха ръката с бинт, ми омотаваха, за да не мога да я ползвам. И с идеята, че аз ще почна да пиша с дясната ръка, което не се получи, и аз съм страшен инат. И така просто мечтаех да започна да пиша, ако може, и втори клас вече ми позволиха, защото нещата бяха станали извън контрол. И дали инерцията на този инат по-късно ме е накарала да започна да пиша, нямам идея, но аз със сигурност имам експерименти с текстове още от училищната година. Това, което преди няколко години ме насочи към детската литература, е желанието ми да мога да реализирам професията си по още един начин. Аз по професия съм психолог. Основната идея на това, което ние правим, е хората да са по-осъзнати с цел да живеят по-добре и по-успешно. Детската литература беше начин да кажа тези неща, които иначе говоря по тези скучни възрастни начини в работата си, да го кажа на децата и някакси много естествено се свърза с моята любов към литературата. Първата тема, която засегнах в първата от детските ми книги е за едно нещо, което ние наричаме грешка на мисленето. Това е един капан на мисленето, който ние хората много често изпадаме, така нареченото черно-бяло мислене. Когато от цялата шарена палитра на света, ние някакси успяваме да разпознаем, че има само черно или бяло, т.е. има само две възможности, от които се опитваме да избереме. И това много често води до, ако един каже черно, другия каже бяло, те започват да се карат, забравяйки, че може да е нещо съвсем различно. Може да е розово, може да е синьо, може да е жълто, няма нужда да е черно-бяло. Това е първата книга, която излезе от поредицата за Лис-по-лис и приятели, която цялата поредица е посветена на това да разказва за такива капани, в които сами изпадаме, защото когато знаем за тях и ги разбираме, ние можем да ги заобикаляме и да не падаме в тях. Със сигурност имало книги, които не са ми харесали, но книгата, която наистина ме затрудни и ми се даде проблем в живота, е един приключенски роман на Робърт Штилмарк, Наследникът от Калкута, който бях в 7-ми клас, едвам завърших 7-ми клас, защото тази книга я четях на репит. Взимах я, четях я, завършвах я, почвах от начало и това правих през цялото време, когато съм си бил вкъщи. Тоест всяко време за учене, за правене на нещо, нощем с фенерче под завивката, бях се вманиачил по тази книга и тя беше наистина по това време ми влезе прекрасно. Препоръчвам ви, ако успеете да намерите, знам, че има скорошно издание на Изток-Запад, издателството мисля, че е издало, по библиотеки или ако я намерите някъде в продажба, наистина много, много добър приключенски роман за човек някъде там 5-7 клас. Ученето е важно, но попадането в такива капани и грешки пък също е учене, защото те научава да се справиш в екстремни ситуации, които така или иначе нататък в живота ти ще има.
И да, беше един много труден май месец, нали, една прекрасна пролет, всички пеят, приятелите ми играят навънка, аз седа и се опитвам да компенсирам всички къдрави двойки и тройки, които бях навъртял целия втори срок, за да мога да завърша по някакъв начин седми клас. Даже беше доста успешно, но майка ми взе книгата, това спомням, че майка ми скри книгата. Общото между романите и един пост в TikTok или в която и да е социална мрежа е, че и двете неща имат огромния потенциал да кажат нещо. Когато ние произвеждаме някакъв интелектуален продукт, независимо дали е текст, видео, меме или каквото и да е, то носи силата, че казва нещо на другия човек. И тази сила обаче е голяма отговорност, защото когато ние всички сме медия, всички създаваме съдържание, което стига до другите хора и по някакъв начин влияе върху тях. Повече или по-малко, то определя гледната им точка, казва им нещо, спрямо което те взимат решение, повлиява им емоционално по някакъв начин. И това е огромната отговорност, която всеки от нас има, който създава съдържание, е да си дава сметка какво генерира като ефект върху другите хора. Какво казвам всъщност на хората с това, което правя. Много често ние правиме неща, за да ни забележат, за да ни харесат, защото някой друг е направил нещо такова и са го харесали него, да, и аз да го направя, малко да гепа и аз от харесването. Но някак си наистина в момента социалните мрежи ни дават една огромна свобода да се изразяваме, която обаче върви с една огромна отговорност каква информационна среда създаваме около себе си, защото ние създаваме онази среда, в която нашите приятели живеят. Онова, което аз създавам, моите приятели го четат. И то влияе на тях. И това е голяма отговорност. И това е отговорност, която се вменява на хората на съвсем малка възраст. Нали, което има и плюсовете и минусите. Нали, учи ги на отговорност от съвсем малки. И другото е, че това е една тежест за предвидиш какъв е ефект от това, което правиш, което не е лесно за носене. Много възрастни не се справяме добре с това нещо. Така че да, това е общото. И двете неща носят смисъл. Опитвам се да погледна това, което съм преди натисна send, преди да го пусна, да го погледна и да се опитам да се поставя на мястото на този, който го гледа. Да се опитвам да си представя този човек, който го възприема това нещо, как му влия, какво му дава. За мен това е въпроса. Какво дава това на хората? Много често ми се случва неща да не ги публикувам, да ги сметка колко са безмислени. И то не защото ще ме изложат, а защото са абсолютно безмислено нещо, което ще загуби времето на хората. Но това е много добър начин да носиш тази отговорност. Да се дистанцираш преди да го пуснеш да живее и да си представиш какво давам на хората с това нещо. Или как ще се отрази на хората. Обиждам ли някой? Нагрубявам ли някой? Някой може ли да бъде емоционално разстроен от това, което казвам? Това, което казвам, истина ли? Това е много важно. Това, което казвам, истина ли? Аз знам ли, че е истина? И ако не е истина, казвам, че това е мое мнение, а не, че е истина. Защото в момента всеки си измисля някакви неща и казва, това е истината, това е истината. Не е така. Малко или много има някаква конвенция, кое е истина, критерии за истина, които не покриват всяко мнение, което ни мине през главите. Рецепта за качество за съдържание трудно може да бъде дадена, защото има много различни видове съдържание. Моята рецепта за качество е като съм в текста, или да ми е много приятно и лесно да съм там, или ако ми е трудно, защото има книги, които са трудни за четене. През цялото време аз да ми дава нещо, да разбирам защо съм там и защо полагам усилията да прочета този текст. Като смисъл да положиш усилия да прочетеш текст може да е всякакъв. Може да научиш нещо, може да е просто да тренираш умението си, да правиш неща, които трябва, но не са ти приятни. Това е много важно умение в живота. За да си успешен човек, трябва да можеш да правиш неща, които не са ти приятни, но е добре за тебе да правиш. И това е форма на тренировка на тази настойчивост да правиш каквото трябва. Може да ти дава тема за разговор с някой. Аз си спомням, че когато бяхме тинейджери, вече малко по-зрели, четяхме страшно много, доста тегави книги всъщност, ако трябва да сме честни, но то някакси беше в нашата среда, тези книги трябваше да можеш да говориш за тях, трябваше да имаш мнение за тези книги и съм чел някакви страшно тегави текстове, може би много рано за възрастта си, речем Херман Хесе да четеш на 15-16 години, сигурно не е най-добрият начин да си прекарва времето един човек. Но
някакси мотивацията, какво ти дава текста, може да е всякаква. Но все пак удоволствие и съблазън да не напускаш текста е един критерий, другото да ти носи полза. Сега, когато става въпрос за текстове, за информация, която дава някаква идея за истина, т.е. твърди нещо, което ти трябва да научиш като факт, изключително важно е това нещо да е проверимо. Т.е. ти да мога да видиш този човек, който казва това нещо, аз мога ли да проверя това истина ли или не е истина. Защото ние хората възприемаме информацията, колкото се мислим за умни, ние възприемаме всяко парче информация емоционално. Ако то ми харесва емоционално, значи е истина. Ако не ми харесва емоционално, значи това не е истина. Подозрително е. И много лесно може да станем жертви на това да ни лъжат, говорейки неща, които носят емоционална наслада. Нали, колко сме добри ние, а са лоши другите, колко прекрасно се случват нещата, пак те всъщност въобще не се случват, колко е безопасно нещо, което ползвам, а то всъщност е доста опасно. Ма те ми казват, не бе, няма страшно, това е безопасно. И ти си казват, супер, това е безопасно, няма да проверявам дали верно е безопасно. Добре е да проверяваме информация, защото вече всеки генерира информация и голяма част от тази информация не е истина. Волно или неволно ни заблуждават някакви хора. Това, което съвременният ми опит сочи, е свързан с опита, книги, които моето дете харесва. Нали? Което в момента е горе-долу до 10 годишна възраст текстове. Аз мога да препоръчам нейните любими текстове, защото читателя, потребителя на тези неща е най-добрият критерий дали книгата е добра или не е добра. Ние възрастните какво си мислиме, няма абсолютно никакво значение. Човек, който възприема книгата, е важно какво мисли. Нещо, което тя страшно много харесва, е поредицата комикси "Лошите момчета" на издателство Робертино. Почнахме с нея като един бас. Тя каза, малкия академик, моето дете, каза, аз комикси не чета, там няма нищо от тях, не мога да видиш нищо, не мога да научиш нищо от тях. И аз, за да й покажа, че човек може да научи нещо от всяко нещо, с нея си играехме на така наречената фантазия. Четеме няколко страници от комикса и говориме какво научи, какво разбра, то защо се държи така. Мисля, търсиме някакво, дълбаеме за неща, които има в съдържанието, и тя всъщност толкова много се закачи за това нещо, че в момента, нали, на време, като се сети за тази поредица, изкъщи се тича с един комикс и нон-стоп се прави анализ на поведението на героите, които са супер забавни. Мен също са ми много забавни. Сигурно като всяко момиче на тази възраст, дъщеря ми е влюбена в Пипи дългото чорапче, онова малко хулиганче, което прави каквото си иска и общо взето казва на възрастните да си гледат работата, защото тя по-добре от тях знае как се живее. Кой от нас не си го е мислил това, че знае по-добре от възрастните как трябва да се живее. Пипи е илюстрацията на тази мечта и подозирам, че затова тази книга няма скоро да залезе като интерес сред децата, защото тя рекламира хулиганщината и свободата. Едно издание, което скоро ми попадна на Николай Кун. Естествено, аз като един човек, който е израсъл в тези текстове, когато видях, че неговата книга са издали отново в оригинал, бях такъв, хубава книга за децата. Дали те, но Рада харесва както тази версия на старогръцки митове и легенди, така и други, които са публикувани. Много интересно как тези истории, създадени преди толкова много години, преди хилядолетия, успява да докоснат толкова базовите човешки теми и отношения, че тя мисля, че беше на 6 години, когато ги откри, и беше супер интересно и въобще няма беше страх. Защото в старогръцките митови легенди има доста смърт, нещастие, инциденти, бедствия и така нататък. Те не са си поплювали много. То някой лесно там убиват героите. Тя въобще не го преживяваше като някаква травма и драма. Тоест някакси естественият наратив на живота виждаше в това и беше супер лесно да го смила, а не мога да изгледа някои детски анимационни филми, защото я фаща страх от някой герой. Мисля, някакси много добре са написани. Още един Evergreen, който тя от 4 годишна възраст сама каза, че е готова за тази книга. Аз пробвах да я срещна с книгата на 3 годишна възраст и тя ми каза, тати, още ми е рано за тази книга. И на 4 годишна възраст ми каза, взе я от библиотеката и каза, искам сега да пробваме тази книга. Мечето Падингтън, уникално чувство за хумор, уникална история, толкова добре разказана, леко вкарва
сюжета, героите, всичко, което се случва, че вика, когато порасна, искам да се науча да пиша като Майкъл Бонд. Наистина човек пише прекрасно. И може би всички момичета на тази възраст и на по-големи в България са влюбени. Поредицата за феята от захарницата на Катя Антонова, която е уникално добре написан, свеж текст, който е приятен да се чете както от възрастни, така и от деца. Това е това е петата книга, тя е поредица, доколкото знам, скоро се очаква нова, така твърдат слуховете, но наистина супер свеж текст с чувство за хумор и разбира се отново главната героиня е една хулиганка, която я прави страшно чаровна и любима на всички деца.